Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Фая. В този видеоклип ще научите нещо, което може да ви накара да настръхнете. Кои държави всъщност ще изчезнат до 50 години? Очаква се картата на света да се промени тотално. Така че най-вероятно, ако в момента имате атлас или карта на света, по-скоро се направете снимка, защото до 50 години всичко ще е променено. Малдивите. Този остров може да бъде потопен напълно. Глобалното затопляне всъщност повишава морското равнище, което е ужасяваща новина за Малдивите, тъй като тя е най-ниско разположената страна в целия свят. Преди 10 години комисията на ООН издаде своята присъда. Ако водата в океана се издигне по същия начин както сега, тогава към средата на века половината държава ще премине под вода, а до 2090 година Малдивите напълно ще престанат да съществуват и почти цялото население на страната, около 400 000 души, ще загубят домовете си. Хаити. Тази малка страна постоянно е засегната от войни, земетресения, урагани. Хаити. Включително в тази страна някои проблеми постоянно се трупат. Хаити често се нарича най-безнадежното място на земята. Урагани, земетресения, войни, епидемии и цунамита. Невъзможно е обаче да се изброи всичко. Поради драматични климатични промени, жителите постоянно страдат от бури. Холандия. Икономиката и политиката са много добре развити. Но проблемът на страната е същият като на Малдивите. Почти цяла Холандия се намира под морското равнище. Още от времето на Римската империя жителите се борят за страната. Страната потъва все по-надолу. Смята се, че тази държава просто няма да оцелее в мащабен катаклизъм в продължение на 50 години. Вие знаете ли кои страни ще изчезнат в близко бъдеще? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Политически жертви, ако все пак е възможно да се преодолеят климатичните проблеми с известна доза постоянство и достатъчно количество финансови ресурси, то с политиката всичко е много по-сложно. Политическите проблеми се преследват именно от тези държави, които нямат нито упоритост, нито финанси, нито достатъчен ум, който да управлява държавата. Проблемите на тези страни се натрупват повече от една година. Украйна, страната се къса от противоречия. През последните 30 години елита не правеше нищо друго, освен да ограбва най-богатата република на Съветския съюз. Напоследък населението на страната се топи с много бързи темпове. На последните избори беше направен опит за драстична промяна на управляващият елит. Изглежда, че на съвременния украински елит е даден последният шанс и ако той не започне драстично да променя живота на населението към по-добро или поне да спре да спада, тогава населението ще продължи да търси други методи за решаване на проблемите си. Освен това, според мнението на много политически анализатори, страната вече е преминала своята точка на невъзвръщаемост, така че разпадането на страната очевидно е неизбежно. Съседните държави ще се опитат да превземат онези територии, които те считат за свои, но може би там ще се появят още няколко независими държави. За да получите новата ми електронна книга "Как да станете популярни във Facebook", харесайте този видеоклип, коментирайте го с "Аз искам тази книга" и вашият имейл. Абонирайте се за моя канал и натиснете върху камбанката. Молдова. Тази страна също има много малък шанс да остане на картата. Икономическите проблеми вероятно ще доведат до момент, в който тя ще се обедини с Румъния. Вярно е, че в този случай това ще бъде особено лесно да се направи, когато започне процесът за разпадане на Украйна. Италия. Според икономисти, тази или следващата година светът ще бъде изправен пред много тежка финансова криза. По това време във всички страни ще има процес на рязък спад в доходите на населението и тогава икономически силните региони ще си спомнят, че хранят слабите. Така ще започнат неизбежните процеси. Силният север не иска да храни слабият юг. Сега този сепаратизъм се сдържа, но когато дойдат смутни времена, северът ще се отдели и тогава Сицилия и Сардиния ще напуснат юга. Великобритания. Фактът за разпадането на тази така велика държава някога може да се счита за вече започнат.
Шотландия категорично не се съгласи с Брекзит. Тази територия иска да остане в Европейския съюз и не иска да напусне Англия. Все още ще е необходим да се насрочи референдум, след което да се проведе и всъщност да се финализира процесът на отделяне на Шотландия от Великобритания. Можем да предположим, че всичко това ще отнеме поне 5 години. През следващите 5 години след Шотландия, използвайки излизането и като прецедент, Северна Ирландия и вероятно Уелс ще бъдат освободени. Така, британските острови ще имат 2 или дори 3 нови държави. Испания. Най-вероятно след години името Испания още ще съществува, но самата Испания ще загуби много важни области, които ще се превърнат в свои държави. Всички процедури за напускане на Испания вече са извършени от Каталуния. Вярно, тя не беше готова да се бори за своята независимост. Тоест, щом в Испания, чиято икономика вече не е в най-доброто си състояние, проблемите се засилват и Мадрид няма да може да задържи Барселона с сила. Страната на баските също ще напусне при първа възможност, а сепаратистските настроения там са дори по-силни отколкото в Каталуния. Латвия, Литва и Естония. Тези 3 балтийски страни се издържат изцяло от субсидиите на Европейския съюз. В случай на глобална криза, магазините вероятно ще затворят и тези страни няма да могат да се издържат. В този случай е много вероятно Литва да се присъедини към Полша, съживявайки общността, а другите 2 държави най-вероятно ще се опитат по някакъв начин да се придържат към Русия. Вярно е, че най-вероятно това ще бъде направено под формата на икономически съюз, но не е изключено балтийските държави да влязат изцяло в Руската федерация. Афганистан. Територията на тази страна никога не е била единна. Това е конгломерат от националисти и племена, които практически не се контролира от столицата Кабул. Таджики, узбеки, пушини, балучи, хазари, уйгури и никога не се знае кой друг. Сега уважават националните си лидери много повече от представителите на централното правителство. И само продължителната война не позволява на населението на страната да мисли за нейното устройство. Но войната рано или късно ще приключи и тогава, за да се установи нормален живот, жителите ще трябва да се разведат с личните си апартаменти, след което ще трябва да започнат да строят нови независими държави. Северна Корея. Процесът на обединяване на Корея, макар че с скърцане, продължава. През следващите 50 години той все още трябва да стигне до логичния завършек на обединението на Южна Корея и Корейската народна демократична република. Колкото и странно да изглежда, този процес е възпрепятстван по всякакъв начин от развитите страни на Запада, осъзнавайки, че може да се роди истинско икономическо чудовище. Когато обаче избухне голяма криза в света, Западът няма да има време за геополитика. Либия. След избухването на гражданската война, тази страна просто спря да съществува като държава. За да се формализира новата политическа реалност законно и да се осигурят новите граници на новите държави на международно ниво, вярно е, че опцията не е изключена и фактът, че в резултат на войната Либия ще бъде събрана отново. Приятели, и това беше всичко от мен. Ако клипът ви е харесал, то тогава дайте един палец нагоре, коментирайте клипа и го споделете с ваши близки. И съвсем скоро очаквайте много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!